Ето го човека, дед беше. Измисли колата най-после. Изчисти се. Това са същите. Същия, бе. Ето тук сме построили тази сграда, чакаме да я направят. Ето тук ми правят басейна, съм поръчал да ми конструират басейна. Да мога да се къпа после и така. Те дори не са влезнали още, дори не знаем кой снимаме в някакъв дом. И аз нацапах насекъде с кълчища. И сега бришим. Още с влизането слагаме кълцони. Тук ще снимаме един апартамент. Ни оставиха. И Криската щъка, по стаите. И гледай, остави кални петна на всяка. И сега чистим със сълбен. Това продължава да капе. Абе. Аз се събвам. Я изобщо излизай от апартамента, няма да работиш. Днеска няма да снимаш. Ето, измислям. Хубава си гост, това вече е молотон. Да, тук сме се разположили техника-мехника. И предстои да поснимаме апартаментчето. Не е лош. Новичък. Кафяво и зелено, такива земни цветове, приятен апартамент. Трябва да направим както снимки, така и видео. Ето тук тоалетна, спалничка, втора, правиш си го офис или детска и още една баня с тоалетна, което не е лошо. Да го върнем това, върнем го тук до тоалетната. И ето така, трябва да започна. Така, че не е с такъв тип съдържание, просто пускам камерата на някакъв обект и действаме. Извинявам се, ама имах един. Значи, Криска, искам да разкажеш накратко какво се случи с клиента. Пак ли? Да. Дай ми тогава, надвижи се. Така, сега ще ви разкажа... Как се снима? Сега ще ви разкажа, сега сме с Фил тук в един модерен апартамент. Ето. Така. Се едно съм с стик. И дойде клиента и сега ти разкажи. Човек, pull-out на най-добрия excuse ever. И даже не excuse, просто решение на проблема. Що? Какъв е проблема? Ние като най-големите професионалисти пристигаме в апартамента с най-широкоъгълния обектив беше 24. Нали? Да, ми трябва... А ни трябва поне някакво... 6 мм, ако може, 1 мм. И реално нямахме добър обектив и човека се настрава, защото му казахме, че може и с телефон да снимаме и той направо се навика. Обаче Криската беше wait a second, няма проблем. Ние сега ще снимаме това така, ще го направим най-доброто, ще ви го покажем. Ако не ви хареса, ще дойдем пак, ще вземем най-добрия обектив на света и ще презаснемем пак, ако трябва и трети път ще дойдем. И човека беше, то малко неудобно ми става, ама добре, дай да ви платя сега, пък после ще ви... И готово, Криската хем взе пари, хем не е свършил работа. Хем снима с телефонче, хем не е свършил работа още, ама паричките ги прибрал в джобчето. Така се играе. Професионалист. Е това. О, не. Покажи само кадъра, ела да видиш, мале, гледай. Олеле. Най-добрия шкаф, дет съм снимал някога. Между другото, оставил съм колата на автомивка, за да може... Айде къси, че трябва да си ходим. Оставил съм колата на автомивка на вътрешно, защото тук на всяка паркингите са платени. Направо викам, ще оставя. Ще я измият, ще я почистят. Аз не мога да те стигна. Гледай, аз просто мога минал тук. И тук сме се пръснали, сега ще един таймлапс как снимаме и се бачкаме тук с Криската. И така, приключихме с този апартамент. Вляза с мръсната си обувки, ева. Криската и той тук няма търпение да си ходи вече. Затворим ли веднъж, няма връщане назад. Брат, телефона ми остава вътре. И моя. 7 секунда ти звънна. Няма звъне. Фак. Къде ти е телефона? Ало? Дигнах ти. Кой си това е, брат? Аре, спе. То колко е топличко, батко. Опа, Лилка. Да ти кажа, че са преди 5 минути приключихме, събрахме, получихме много. Вече ни трябваше, нали, за двете бани и за тази права. Айде. Почистиха хаосче. Тази кола се продава за неустоимата цена от 6000, не, даже за познати 5500 лева. Дискове, че продаваш ли? Дисковете. Също. Да ви покажа? Дисковите спирачки. Тези дисковите. Къде ти е радиото, бе, брат? Те вървят в комплект. Радиото си вземи.
Радиото си го взимам, то ми е много скъпо, но по принцип ако го искате с радиото, получавате всичко за... А това корни и него го дайте. Корнито е бонус само ако купите сега на лайф. На лайф. Влизаш, палиш и караш, шофираш. Акумулатор е зареден. И акумулатор е зареден, но и резервуара е до средата. Той трябва да го покажа. Защото трябва да имате винаги принципа 50% пълно, 50% празно. Half full or half empty. За мен винаги е 50% пълно. Като ходя на бензиностанция, аз им казвам, заредете до средата, до половината. И те, добре. И ще имаш снимки, ще имаш локтори, ще имаш детайли. Направихме детайли, те се получиха готино. По принцип, ето маняк както го гледаш, е малко хамък. Значи отиваш на Pulse Car Wash, директно и казвам, отиваш на Pulse Car Wash, това не е лошо, плащаш, не парцалче не е лошо, слушай сега, плащаш 20 лева и ти дават едно парцалче да си миеш сам. Какво? Общо взето, днескашния ден, снимачен, работен, приключи. Сега имам само още една среща с един мой клиент, да говорим относно един проект, да взема малко паричка от него. И след това се срещам с Сашо от Ревифа от Варна, Александър Янев, за да му прехвърля едни файлове от едни други клиенти. Пишете в коментарите, ако ви харесва такъв тип видеа. Ето, почувстване. Айде. Това е. Ева, може ли страничното само е това? После. Оп, ето само пърчките. Само е това. Айде, ева. Винаги давайте на тия хора. Значи, всеки един кошар, не кошар, ми всеки един просек, нали, или те на светофарите, където са, където жонглират, или където чистят прозореца, си казах, ще им давам, всеки път ще им давам. Ще експериментирам. Сега е така направена, че като даваш, получаваш. И се замислих, че всъщност, вместо да ги гоня или да им викам или да се карам с тях да се червя такова, защото просто им дам левче 50 стинки, в случая му дадах едно левче на човека. Нито ме е опарил с нещо, кой знае колко, нито нищо. И така, като се замислиш, всеки месец по 20 лева някъде отиват за дарение. Тук в София. Защото в София положението е бая хора има, де се занимават с това. Ако ви харесва подобен тип съдържание, искате да ви вземам с мене на такива снимачни работни дни с колеги, с които работим, коментирайте, пишете нещо, искате ли, интересно ли ви е, дайте съвет дали искате да подобря нещо или да ви покажа някаква по-интересна част от деня ми. Значи днеска общо мина така, още нямам изграден навик да снимам всичко, така че този клип даже се чуих дали изобщо да се качва, но ще го кача, просто защото трябва да се започна от някъде. Всъщност се чуих много какъв тип съдържание да почна да правя. Дали да е някакво образователно в YouTube, дали в Instagram някакви кратки обучителни видеа, дали да е това, дали да е това. И в крайна сметка се замислих, че аз реално почти всеки ден съм напред-назад с клиенти. Снимам най-различни неща. И нали след това ги обработвам повечето. Но замислих, че реално ще е много интересно просто да ви взимам с мене, просто да пускам камерата, да записвам дадени моменти, дадени клиенти и след това да си правя къс монтаж, да го качвам в интернет. По този начин смятам, че е много интересно на хората, които искат, може би искат да се занимават с това нещо, да видят, нали, общо взето плюсовете и минусите на този тип работа. Защото си има и плюсове и минуси. Напишете ми в коментарите дали искате да качвам такъв тип съдържание, дали имате интерес от това нещо. Ако искате също ми пишете налично, ако имате някакви идеи или насоки. И така, виждаме се евентуално в следващ клип, ако ви харесва. Айде, чуваме се, виждаме се в следващия клип.